Кризисният център е социална услуга с резидентен тип. До 6 месеца в него ще могат да бъдат настанени и деца до 18 години, които също са станали жертва на насилие и трафик, придружени от родители. Тази форма, дали са трафикирани или са жертва на домашно насилие, ще осигури наистина едно спокойствие и подкрепа, докато трайно се разреши техния проблем в тази форма на услуга. Община Русе сключи договор с Сдружение Център Динамика на 30 май тази година, и с което се даде фактическия старт на предоставяне на услугата. Кризисният център е с капацитет от 8 места. Приоритетно в него ще се настаняват лица, нуждаещи се от помощ и подкрепа от община и област Русе, но е възможно да бъдат насочвани и случаи от други райони на страната. Управлението му е поверено на Сдружение Център Динамика, което е с доказан опит в този тип дейности. Ние имаме опита повече от 10 години, работейки в тази сфера и работейки не само с общината, а с други институции, които имат отношение по този проблем. Ние имаме 144 сигнала, получени както на откритата телефонна линия, така и в консултативния ни център. Новата социална услуга е с делегиран бюджет от 64 000 лева на година. В ремонтирания вече кризисен център ще работят управител и социални работници, ще бъдат ползвани консултациите на психолог, юрист и лекар. Телефоните на кризисния център са 082 82 67 70 и 082 58 67 70.